13 отбора ще продължат участието си през пролетния дел на областното първенство по футбол, след като в входа на шампионата се отказа тимът на футболен клуб Бероя. На 1 марта от 15 часа черпан среща Тунджа 2006 ягода. Със същият начален час е и двобойте Бенковски Николаево бузуджа Енина, Габровница 04, Домакин на Тунджа, 2010, Купринка. В неделя ще се проведат три срещи. От 15 часа играят Елтемир Крън и Верея. Нова Катлевски Сърнево е домакин на Футболен клуб Стара Загора. Млада Гвардия Розова приема единство Гурково. В първият пролетен кръг ще почива състава на Минимарица Истокраднево. До момента в класирането Футболен клуб Стара Загора е на първо място с актив от 34 точки след 11 победи и едно равенство. Второто място се заема от Габровница с 27 точки, третият Тунджа 2010 Копринка с 24 точки.